Използвайте промокод ПАКТА за 10% отстъпка на игри, играчки, книги и всякакви други хубави джунджури само в Озон.бг. Добре дошли, аз съм Преслав Трифонов, добре дошли в първият от много... първият блок от много време, това не исках да кажа. Не излезе достатъчно добре, но пичи, здравейте и добре дошли. Слушайте сега, ще да спомена една много интересна история. Аз съм изпоменавал на стримовете и в някои клипове на BMG Drive, мисля, че го бях споменал. Обаче, преди месец и половина някъде катастрофирах и си разбих колата. И я разбих, абе, бая я разбих. Счупих предния капак, калника, фара, бронята, гредата зад бронята. Всички елементи на фаровете, носача на фаровете, задния носач на задното дясно колело, да потруших колата лошо. И в интерес на истината, с ръка на сърцето си казвам, че го направих съвсем случайно. Нито съм правил някакви дигитуации. Майка ми не ми вярва. Тотално майка ми мисли, че съм ходил да влизам с вратите в завоите. Не! Сега ще ви разкажа какво стана. Карах, слизах от едно кръгово, колата се завъртя и се ударих. Случва се. Голяма работа, но днес е много як ден за мен, защото за първ път от месец и половина аз ще мога да си карам колата. Днес излиза от сервиза и това е мега хайп. Освен, че трябва да дам 1000 за сервиза. Това е единственото тегло. Но, можеше да е много по-зле. Можеше да дам примерно 2500 за всички тези бумажки. Така или иначе нямам 2500, така че по-добре. Както и да е. Лошото е, че трябва да си плати гражданската отговорност за те от вас, които не са шофьори. Гражданската отговорност е задължителната застраховка. Точно в момента ченгетата демнат супер много за гражданска и ако карам без гражданска, ще ми разкажат играта. Гражданската е също към 270 лева и направо не знам какво ще правя. Пълно безумие да ходим да си платим гражданската, да ходим да си вземем колата и да покараме, защото... Много ми липсва тази кола, разбирате ли? Много ми липсва тази кола. За една година изградих много дълбока емоционална връзка с нея и това, че месец и половина не мога да я карам, не мога да си правя нещата. Много ме тормози чат, много се дразните, като казвам чат. Отиваме да си платим гражданската. А, и трябва да направим и годишен технически, защото докато беше в сервиза, и годишна технически ми изтече. Още пари. Забрах колата, всичко е точно. Сега имам да оставам някакви части в гаража на брат ми. Ето тук може да видите старата предна броня, разни бокуци, е това там е носача ми. Тук не мога да се протегна, искам да ви покажа носача. Ето това нещо е задния десен носач. Той по принцип е прав. Както виждате, той не е много прав. Така че определено си е изживял живота. Така че нови носачи, неща, знаете как е. Баварците правят такива работи. Пълно е с разни стари части, които трябва да разкарам. Не мога просто да ги изхвърля в кофта за буклук, трябва да измисля някакво специално място, на което ги разкарам. И така, това е положението. Нямаше как да ви покажа, примерно, някакви неща, като как вземам колата от механика, защото механика си върши работата. Някакво не искам да му пречам, монтирам някаква камера в лицето и така нататък. Но хубавото е, че колата е жива, здрава, кара се, няма поражение по двигателя. Всичко е горе-долу както трябва да бъде. И единственото, което ми остава, е да оправя разни неща по задната ос, да си настроя кембъра и така нататък. И съм сигурен, че след това пак ще мога да си я карам и да си правя джигитуци. Ето го! Къде си, бе? Вини Дел Негро. Ерик Плецовата. Я, вижте къв си чарът. Събуди ме за това. Ти още ли спиш, бе? Един час е, бе. Имах аларма за 9:30. Да, си ми следжи, телефонът ти е изключен. Телефона ми се глична. Не може. Айде, идвай да ми събереш чупената броня. Телефона ми се клична, не можех да си спра алармата. Изключих го. Ага. Мислех, че съм го включил. Включих го сега. И не мога да ми се обади. Значи аз като ви казвам, че брат ми се е метнал на мен и е пълна кофа, е пълна кофа. Това е положението, пичо. И най-накрая оправихме нещата. Най-накрая колата е готова, най-накрая колата функционира. Мога да я карам, мога да ви покажа нещата, които са правени по нея. Жива е, здраве. Покеболът още виси, това е най-важното нещо на света. Имам нов капак, капакът е черен и е матов и се чува дали да го прогледисвам. И калника също, мигачите ми вече са бели и това е фейслифтовата предна броня, която е мега грозна. Иначе колата е здрава и това е хубаво и сега ще се воза и вие ще ме гледате как се воза. Мега топ!
значение, това са настройките на реглажа, на които карам колата. До голяма степен това са стоковите настройки. Кастъра е леко пипнат, задния кембър е леко пипнат и предния кембър е леко пипнат. Задния кембър е на 1,6 градуса вместо 1,3 градуса. Предния кембър е на 1 градус вместо 0,6 градуса. Като цяло това е единствената претенция, която имам към настройките на автомобила. От гледна точка на регла, защото аз нито го дрифта, нито нищо, просто искам да е малко по-стабилен в заводите, затова ми трябва малко повече заден кембър, защото ако имам много повече заден кембър, заради широките задни колела, отвътре се изяждат много. Но, пичо, и като цяло, ако карате кола, карайте внимателно, карайте разумно, не си позволявайте да катастрофирате, както аз катастрофирах. Аз катастрофирах, защото бях изморен. Защото не бях съсредоточен, винаги бъдете много съсредоточени, когато си гледате пътя. Никога не правете някакви джигитуации, освен ако нали не е съвсем безопасно да правите джигитуации. Единственото нещо, което може да нараните колата си. Това е моят съвет. Аз обожавам да шофирам, обожавам да карам. Карам при всяка възможност, много обичам колата си, не я жаля. Давам много за нея, искам много от нея. И така заключваме този така влог, заснеман в продължение на 5 дена. Моята епопея по репаратурата на моето баварче приключи. То е живо, аз ще си го карам. Надявам се да не давам още пари на майстора за резервни части и така нататък. Но както винаги, с най-голямо удоволствие за вас, пичо, и бях през Софията от Трити Вранов. Ще се видим скоро. Отново минаваме на малко по-редовен график. Последните две седмици имах много неща в личен план, най-вече, които ми пречеха да правя клипове, но малко по малко вече мога да се върна в график. Имаме моят Minecraft сервер, който започва тия дни. И до скоро, харесайте клипчето, абонирайте се, поставите ме в Instagram, ако не сте го направили. Тениски скоро. Чао, чао!